За мен е падение. Никога не би го направил. Чалгар ще псува чалгата, как пък не? Чефули си, къв си ти, въобще се скри, нищо не разбираш. Гати дволичника. И той говори лошо, ама и той щрака с пръсти. Сега ще ви кажа няколко неща. Здрасти, брат! Не съм много убеден откъде да започна. Темата е дълга и прозаична и въобще не е на дневен ред, а според мен трябва да бъде. Ние продължаваме да се правим, че няма слон в стаята. Та така, ето как ще протече днешния епизод. Първо ще отговоря на абсолютно всички хейтери. После ще преминем към нещо, което не се преподава в училищата, но според мен трябва, а то продължава да е тема табу, история на поп-фолк. Не бе, сериозно, музиката. На трето място ще ви разкажа разликата между чалга култура и чалга музика. И накрая, но не на последно място, аз ще дам моята лична рецепта за промяна. Да, тя е възможна, но е в ръцете на всеки. И този всеки не пише като платен трол да живее България на латиница и после мощно да опъва от наргилето. За три думички поредни имаме три правописни грешки. Това е малко българина е така. Леко ми идва неграмотен. Ако мислите, че от такива трудове е смисъл, има приятели, цъкнете един абонамент на канала Чефо Плюс, задължително една камбанка, която винаги да ви известява, когато кача нов клип. С абонамента за канала ми спомагате той да расте и аз да продължавам да съществувам тук. Първо мисля да отговоря на интернет ботовете, които само търсят някаква пролука и някаква нередност, за да блеснат зад клавиатурата. Защо съм се снимал в чалга клипове? Едно, скъпи приятели, аз като човек завършил актьорско майсторство, с това си мое умение, аз на някакъв строеш ли да отида да работя? Или на касите на някой хипермаркет? Нищо лошо за тези професии, но аз не съм учил за това. Дава ми се актьорска задача. Изпълнители са ми се доверили. От тук насетне в песента, дали се пее за любов, секс или пойни птички, мен не би трябвало да ме касае. Дали размерът на песента е 7-8, 3-4 или 5-8, също не би трябвало да ме касае. А не, тази песен е 12-8, аз в нея няма да снимам. Две, моето присъствие там е едно, мелодията или жанра на музиката е съвсем друго. Три, поп-фолк певци в сериали може, а актьори в поп-фолк клипове не може, така ли? Нека да не забравяме и тотално пошлото присъствие в клип на Азис на това първеню, на този символ на опростачването на нацията, актрисата Цветана Манева. Ще взема този старъжня съдъч и ще режа. Впоследствие и двамата гостуваха при Слави и мисля, че госпожа Манева каза нещо изключително умно. Ти каза в едно от гостуванията си, че ние българите не умеем да се отнасяме към друг като човек към човек. Още ли го мислиш? Да, продължавам да го мисля. И това е огромен проблем за цялата ни нация. И все пак, Иво Ръков в чалга клип. Дали ще издържа? Дали ще продължа? Христо Мутафчиев в чалга клип. Асен Блатечки в чалга клип. Страх ме е да зная за твоите нови жени. Бе, как не ги е срам, бе? Как не ги е срам тия да си практикуват професията, моля ти си. Или както изпя Ицо Хазарта в последната си песен. Тия хора там са нагли и толкова ненормални. Искат да работят. Смятай колко са нахални. Спокойно, бе! Само спокойно. Няма спокойно. В съзнанието на наивния и недорасъл зрител актьорът просто не може да мисли за такива преходни неща като пари. Той е длъжен винаги да играе Хамлет и да яде бял хляб. Защото е артист. Най-често това го казват интелектуалци, култур, трегери, които са свикнали да мразят и излизат от дупките си точно когато има такъв повод. 4. Тези клипове ще станат и с мен, и без мен. 5. Ако нещо не ти харесва и мислиш, че то може да е инак, ти трябва да си част от него. Не можеш да го промениш отвън. За да промениш правилата на играта,
първо трябва да спечелиш играта. 6. Участието ми в такива клипове ще привлече още хора към посланията, които имам в YouTube канала си. Това е своеобразна реклама. Няма много смисъл да продължавам. Който разбрал, разбрал. Тос пак почна с рекламите. Гати наглия, аз си плащам за канала му да го гледам. Имам право на изисквания. Опа, чакай. Този клип достига до вас благодарение на неговия спонсор, сапун на пяна на име Флъфи. Течен сапун на пяна е. Как така сапун на пяна? Далеч съм от мисълта, че моята аудитория е миризлива и не се къпе спокойно. Избрах да ви представя именно този продукт, защото той е иновативен, различен, български, на мен ми е и газарски. Безспорно това е най-луксозният вариант на сапуна на баба ви. Това е като ферарито на сапуните, брато. Предимствата на сапуните на пяна са значителни от обикновените такива и те първо ще навлизат в родния пазар. Изключително популярни в САЩ, а вече навлизат и в Европа. Това всъщност е концентриран сапун, което значи, че ви трябва много по-малко количество, за да се измиете. Аз изех Флъфи с аромат на черна орхидея, това са 500 мл и близо 750 измивания. Я да цръкнем тук да не си играем. Опа! Виж каква хубава пяна. Бомбонки! Гледай каква концентрация. Това е само с едно впръскване. По принцип и самото чувство на разнасене е много по-различно от олдскул сапуните. Та сапуните на пяна, приятели, пестят енергия, вода и даже пластмаса. Очевидно, щом с една опаковка правиш повече измивания, това значи, че много по-малко пластмаса се произвежда за същото количество. Проучванията също са доказали, че сапуните на пяна спестяват разхода на вода с 16% и то минимум. Флъфи серията течни сапуни на пяна имат различни ухания. Кестен и банан, кокос и какао, нощен бриз, корал, алоэ вера и черната перла на серията черна орхидея. Допускам, че Флъфи може и да е перфектен артикул за подарък, обаче винаги задължително с нужното пояснение, че не правите намеци за хигиената на човека, нали? Оставям линкче долу в описанието за поръчки онлайн. Даже имате и промокод Чефо да ме видите какъв влогър съм, иначе. Дайте шанс на Флъфи и подкрепете малкия и среден бизнес на Бог. Ако не дай си Боже, имам някоя неточност в следващите факти, моля да бъда извинен. Как е започнало всичко? Думата чалга произлиза от турската дума чалг, което значи свирня, музика, която пък от своя страна пък произлиза от арабската дума шалга. Поп-фолкът пък е абревиатура на популярен фолклор. Стилът съчетава български, арабски, турски, гръцки, сръбски, цигански и македонски мелодии. В епохата на българското възраждане под чалгия се е разбирало инструментални групи, изпълняващи тогаваща популярна музика, където цигулки и кларинети и са заместили традиционните гайди и гадулки и съответно на мястото населените в тези групи пък дошли да свирят градски цигани. Не знам дали знаете, обаче поп-фолкът по време на социализма в България е бил забранен, защото се е смятал за упадъчен. Що за политика е това? Що за курс е този? Въпреки това, първите пробиви на местна почва стават неизбежни. Димитър Андонов, по-известен като хисарския поп, става основоположник на жанра в България. Свещеник, който бил прогонен да се скита по улиците на България, за да може той да свири своите песни, които били забранени от режима. 1216, втори етаж, южното крило. Чуйте как звучи една негова песен от 81-а година. Казва се «Дай се сърцето» и това е една от най-първите български чалги. Дай се сърцето, на който искаш ти, виното с сутрова на мене остави. Нощите са дълги, но аз се тъжа. Знаеш ли се върнеш, седите пак сама. Попът твори в 80-те години на 20 век, когато нещата в Югославия са доста по-либерални, отколкото в България, и там си проправя път дядото на чалгата. Сръбското. Лепа Брена и Весна Змяна се водят за едни от най-големите звезди на Югославия. Прибавете към тях Шабан Шаулич, Бобан Здравкович, Драгана Миркович, Миле Китич. Ние си имаме само един хисарски поп и толкова. Идваш, поръчваш една специална музика. Добро утро, пиянице! А
Аз вече тук се бъркам кое се води сръбско и кое се води турбофолк, защото последното също е голям феномен. Турбофолкът е предшественик на поп-фолка, обаче тук и ние сме дали нещо на света. На вси словени. Книга да четат. Излезе ръка, малка пиратка и се пробикна на микрофона. Опса, опса. Бял мерцедес ме преследва живота и неизменно след мене върви. Мъчен с бюрото изпрати ме мама да си закупя долар зелен. Но мъчен с бюрото долари няма. Долари няма. Долари няма, срещна Херген. Ох, малей, как ми се допи направо. На мен е само два пръста. Само не така, ами ей така. Истинска българска музика в смисъла на естрада в първите години на демокрацията липсва. Тя се свързва предимно с тоталитарното ни минало и затова носи привкуса на отживелица. Модерният български поп в смисълът на Каризма, D2 или Ирина Флорин все още отсъства. Това дава възможност на тези ритми да си проправят път и да се наложат, когато няма нищо друго. В армията на турбофолка влиза цялото българско простолюдие със своето количествено превъзходство, на което дори аудиториите на големите Лили Иванова или Васко Найденов не могат да устоят и не могат да се преборят. През 1993 годината, в която съм роден, Слави Трифонов основава българска музикална компания, което всъщност е предшественика на 7-8. Компанията продуцира както Кукубенд, така и артисти като Кали, Люси, Сашка Васева, Сашо Роман и други. И в тази история няма добри или лоши. Има факти. И това са те. С началото на новото хилядолетие поп-фолкът малко се култивира. Тъй като и поп-музиката тогава е започнала да набира сили, поп-фолкът очевидно е осъзнал, че не може вечно да остане като някакъв музикален underground, и съответно той започва лека по лека да се легитимира и чалга песните от моето детство. Така много напомнят едно хубаво, приятно поп-звучене. Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Вдъхновение няма. Когато бях на 10 и аз супер много се заглеждах по какичките по телевизия Планета. Шумети, шумети, любовта я няма вече. Ти не можеш да я върнеш. Жени. На мен лично този поп-фолк даже ми харесва повече. Към днешна дата все повече нещата се смесват и все по-размита става границата между поп, поп-фолк и рап. Баровец си ти, бизнесът ти върви. И най-тъжното не е, че поп-фолкът е навсякъде. Най-тъжното е, че чалга манталитетът доминира над всичко нормално. Който мисли като мен, много ще се радвам да подкрепи моя прогрес и ме последва в Instagram на stefan.popov.chefo. Там практикувам изпростяване с класа в кратки форми, а и може да следите всички битовизми от живота ми. Мерси! Искаме или не искаме, поп-фолкът вече е норма. Норма, чиято масовост мен малко ме плаши. Малко ме плаши в BG трендинга в YouTube, в топ 5, 4 от позициите винаги да са за поп-фолк песни. Абсолютно нищо лично към успелите българи там, обаче... Абе, пичове, можем повече, майка му стара. И нека си признаем, хората, които слушат тази музика на ежедневна база, най-често са изключително нечетящи. Хора, които чалгата доразвива в едни абсолютно нефункциониращи единици на гражданското общество. А за психиката на някои хора, тази музика и тази субкултура са абсолютно пагубни. И все пак някои хора можем да слушаме поп-фолк, без да затъпяваме прогресивно. Аз нямам против ритъма на чалгата и това дали в нея има дайрета вместо саксофони или арфи. Това наистина не е съществено. И никой не очаква в музиката да се пее за демографски кризи или поеми на Вазов.
със сигурност. Даже ако се преведат песните на американския поп или рап, те със сигурност биха били и много по-вулгарни от нашето си. Та нямам против музиката, имам пряко обаче против субкултурата, която върви с и около музиката, и това беше причината за създаването на този клип. Чалга субкултурата е носител на ефтиност, на бит, на примитивизъм, на задоволяване на най-първичните и кратковременни страсти, ефтина водка, красиви жени. И именно защото е толкова близо до битовите проблеми на българина, тя все повече и повече придобива влияние и се разпространява със страшни мащаби. Когато обаче целият ти живот започва да се върти около това мислене, когато ти започваш да живееш не живота, текстовете на своите любими поп-фолк изпълнители, когато в главата ти са само прелюбодеяния, скъпи коли и кърви, тогава хората, които не харесват жанра, започват да слагат знак на равенство между субкултура и музика. И не знам дали някой може да ги вини за това. Поп-фолк музиката към днешна дата е краткият път към успеха. Само с нея така хубаво можеш да замаскираш потресаващата си липса на талант. И затова всички се засилват натам и това дори го казват и светила в поп-фолка. Там много хора си помислиха, че могат да пеят. А това не е... За тях само мога с... такива певци и певици само мога да им се смея и да им казвам, че не са в правилния път, по-добре да схванат някаква друга работа, да я вършат. И те учебника поп-фолка. Ей ти малко едни две цици, ей ти малко един стар мерджан, ей ти малко и иракски провиквания на ходжа. Амана, амана, амана! И вече си постигнал 200K гледания за ден. Ама те младите това слушат. Това е модерната музика. Ало, кибиците, ако обичаш, малко настрана, ай! 35-та младите са били и в Хитлерова младеж. По принцип това въобще не е талон за качество или за правилност. Замислете се само колко много са изпълнителите, които талантливи или не са започнали в един жанр и лека по лека, плавно и незабележимо са преминали към поп-фолка. Едно елементче, оп! Едно ориенталско биче, оп! Близане на рандом предмет в клипа безпричинно, оп! Айде, нема нужда! Това е, защото им се правят кинти. Много често, на гърба на добрия вкус. Аз не ги виня. Но това за мен винаги остава лесния път. Стискам много повече палци на хора, които ходят по неотъпкани пътеки и искат да вкарат други нови жанрове у нас. Ето това е смелост. Към днешна дата има няколко такива млади български надежди, които залагат на собствена идентичност. Вирго, Емотарафа, Боро, Искрата. За сега те не разчитат на циците да ги спасят или да им докарат рейтинг. Така ли ще остане, предстои да разберем. Та така, приятели, обобщаваме. Музика и субкултура са две различни неща. Чалга музиката е окей. Нейната масовост не е окей и не мисля, че води България към портите на рая. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Чалга субкултурата от своя страна не е, ама никак окей. Можеш едновременно да слушаш поп-фолк и да не си тъп. И най-лошото е, че всички имбецили, които са много далеч от това правило, ще се припознаят в него. Брати и сестри, ако харесвате това, което създавам като видеосъдържание, има два начина да ме подкрепите. Може да пожелаете позициониране на ваш продукт или услуга при мен и моите платформи. За колаборации и сътрудничество пишете на chef@romakljomba@gmail.com. Това е начинът аз да продължа да съществувам тук. Ако пък не желаете да рекламирате и просто искате да ударите едно рамо на финансовата независимост на канала, може да станете мой месечен патрон в сайта Patreon. Това не е входна такса, всеки може да даде кой колкото поиска. Аз съм изключително благодарен на хората, които вече станаха патрони. В тях виждам самишленици и хората, които ми казват да не спирам. Мерси. Ти знаеш ли, че разказа ми луната за любовта между залеза и зората? Ще поръся малко мозъци сега и ще ви дам няколко начина, по които според мен нещата могат да се променят, за да живеем в по-нормална среда. Е, сега вече ми подпали чергата. На първо място, никаква музика и никаква култура не са в състояние да обърнат прогресивната безвкусица у нас, ако хората не четат. И това няма как да стане изведнъж, години трябва да минат в усилия. Всеки сам за себе си и за другите. Всеки с каквото може. Аз мога да правя клипове, правя клип по темата. Ти какво можеш? Има кръгове, които целят точно обратното, да произведат тъпи маси, които слушат безкритично абсолютно всякаква музика и поемат съгласно всякаква информация. На какво прилича това нещо?
Аз обаче вярвам, че слушане на Джена и книги е по-добре от слушане на Джена без книги. На второ място, много повече средства за култура, ама много повече. Според мен средствата за култура трябва да са равни на тези за магистралите, за да може все пак да се постигне някаква промяна. Защото истинските артисти, наред с книгите, осъществяват една невидима работа по вкуса, както казва Георги Господинов. И ако мислите, че парите нямат значение в този случай, помислете пак. Една от силите на поп-фолка е това, че той става все по-голям и все по-голям бизнес. Бизнес за милиони. Когато гледаш клип за 100 000 лева, посланието е по-ясно и достига много по-четливо до теб. Когато гледаш клип за 1000 лева, много по-трудно можеш да предадеш посланието, което искаш. Едно е да гледаш това. Ламбургини, ламбургини, ламбо, за тебе бачкам от години. Друго е да гледаш това. Как да стане? Просто не е равностойно. И го казвам без абсолютно някакви лоши чувства към някои от страните. Даже и двете песни са топ. Абсолютно същото е и с други форми на изкуството, не само музиката. 3. Българските чалга звезди да поемат повече позиции по важни теми и наболели въпроси. Айде, айде, това да ни е кусур. По този начин те могат положително да въздействат на своята аудитория. Разбрахме, че можете да правите хитачки. Разбрахме, че можете да щракате с пръст. С тези стотици хиляди последователи, сещате ли се за някоя поп-фолк звезда, която активно и целенасочено години наред да взема отношение по някоя кауза? Ама наистина да го направи, а не да си направи пиар за един ден и после обратно в порока. Аз се сещам за един велик роден футболист, който си направи фондация за талантливи деца. В момента се сещам за родни продуценти, които имат цели кампании за повишаване на раждаемостта. Аз така разбирам известността. Сега извинявайте, малко ще се отклоня, но следващото разсъждение също е в посока на твърдението ми, че поп-фолк звездите по принцип не заемат много позиции, дори когато това може да промени животите на много хора. Един от най-популярните поп-фолк изпълнители у нас е доказан хомосексуалист. Не визирам Азис. Педал ли е, да не знам. В това, че си пада по хора от същия пол, няма абсолютно никакъв проблем. Проблемът е, че се прикрива. Ако искате, напишете отдолу в коментарите според вас кого визирам. Това ще засвидетелства точно това, че абсолютно всички знаят кой е. Но господинът покорно мълчи. Ако той с тази огромна подкрепа няма топките да излезе и да каже: ми пичуе, това е, аз съм гей, много хора в България са като мен, аз мисля, че тези хора са сегрегирани, аз мисля, че те са малтретирани и те са дискриминирани. Какво става тогава за някой гей касиер, гей куриер или някоя друга по-разпространена професия? Гей! Гей милиционер! Как този човек да се разкрие пред света и да бъде това, което е, когато неговия идол, една такава турбозвезда, си мълчи сам за себе си? Но господинът отлично знае, че това ще му донесе изключително много финансови загуби. Ще има хора, които ще го оплюят. А както знаем, често в жанра парите са водещото. Защото лева да бъде горещ. И всичко, което може да доведе до тяхната загуба, просто не се прави. 4. На мнение съм, че мнозинството от поп-фолк звездите не само, че не се мъчат особено да дават добър пример, а те най-често дават лош. 70%, да не кажа и по-голяма цифра, от певиците в жанра са ходили или в момента ходят с някой от топ-мутрите на България, най-големите босове на андърграунда. Защото лева да бъде горещ. Ще кажете: любов и ти си хейтър, нищо не разбираш. Абе, пустата му любов, как така се случва само с някакви червиви с пари, господа, бе? Може да решава това, което има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Разбира се, те как са придобили тези средства, това е един такъв факт, който не вълнува особено уважаемата изпълнителка. Най-голямата мутра в държавата също си е взел поп-фолк певица за жена. Не си е взел оперна певица. Това води до тотална деформация в моделите в съзнанието на моето поколение и поколението под мен. Младите виждат едни перфектни жени до едни много често нечестно забогатели мъже. И момичетата логично искат да приличат на тези жени. Момчетата от своя страна пък искат да имат такива жени и затова умишлено поемат по пътя на такива мъже. Обикновени момчета, IT специалисти или прависти от някоя кантора с няколко хиляди лева заплата, няма как да са достатъчни за консуматорската душа на една такава дама. Аз казах ли ви, че тая е курва? И трябваше да изхвърля тогава още на пътя. Ама вие не дей! Ти трябва да си я инвеститор. Я строител на сгради.
ние някаква суровина да изнасяш. Грозно е. Много е грозно. 90-те години, както знаете, поп-фолка е бил редом до силовите групировки и всички мафиоти, от които част от тях само са останали до днешни дни. И именно заради това днешната действителност е съвсем такава. В една от своите лекции Маги Халваджан дава един изключително интересен спомен за зората на поп-фолк музиката. На времето бях един от първите хора, които започнаха да снимат чалга клипове. Значи бих всички рекорди по това време, аз бях просто машина. Тогава чалгата не беше това заразно зло, което е в момента, тя просто беше нещо, което тръгваше и някакви хора си го слушаха, даже се криеха, като го слушат. Защото като влежа в такси и там ако звучи чалгата, му решава, пич, какво слуша, ако смени твето. А, не, аз не го слушам, това е един клиент преди тебе беше, той искаше да го слуша. Така беше. Хората се притесняваха, че слушат чалга. Защото все още културата ни по някакъв начин не ни позволяваше да застанем и да кажем, аз съм прост и слушам такава музика и най-низките страсти, които мога тя да ми даде, аз си ги взимам от тая музика. Абсолютно откровено ви казвам, не подозирах, че тая напаст така ще завладее всичко. И помогнат много. Така стана, че млади момичета и момчета на по 15 години, които са сега или на 18, за тях това е нормалният свят. Той не е. Това е един сбъркан изцяло свят. Ако мислите, че от такива клипове смисъл има, приятели, наградете ме с един абонамент за канала. Само така аз мога да продължа прогреса. Задължително обаче цъкнете и една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. За финал искам да подчертая твърдо. Нямам лично отношение нито към жанра, нито към някои хора от него. В изминалите минути аз просто поразсъждавах малко на глас и споделих моето мнение за този феномен. Даже мога да допълня, че и аз като 90% от българските мъже обожавам просто красотата на поп-фолк певиците, защото тя е пословична. Но клипът въобще не беше за това. Тони Стораро, Фики или Азис имат брутални гласища и аз мога само да завиждам за таланта им. Но този клип не беше за това. После пис, ако ме видите да кърша снага в челготека, това е защото искам да се забавлявам и на различни стилове музика и не съм като кон с капаци. Елате пък, дайте на здраве. И си имайте едно на ум за това, което казах досега и за това как може да се променят нещата повече в посоката на добрия вкус. Завършвам с велики думи на велик българин. Горките хора, горкичките ни българска публика. Так му бяхме, ги понаучили. Бяхме ги култивирали. Бяха се научили да гледат кино, театър, тюнови, дори мога да кажа и концерти да слушат, дори мога да кажа и картини да гледат. Всичко се сгромоляса и в момента е такава шеметна простотия, че е страшно. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. А ето тук може да изгледате и предишните ми видеа. Ай, чао! Майко! Уй-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист! Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля! О, не! Аз съм артист!